Не, вече че влезнах на дървето, без хаси, без хаси. А защо? Много лежерно. Може ли към камерите? Ще се анализира това нещо, ще ви интересно, че... Тези много отсъстващи основни имена, които имам сега в състава, това сте към повлияк. Не, това не е оправдание, не искам да се оправдавам с това нещо. И момчета, които също тренират и се готвят за такива мачове, просто нагласта не беше като за дерби. Това е, което според мен е причината за лежерната игра на отбор. Като че ли ранния гол така до голяма степен повлия на играчите? Да, те проемиха една атака и си вкараха, второто имаха две, си вкараха, ние имахме нещо, жени можехме да вкараме. Но не е това оправданието, но общо като цяло играхме лежерно и без нужната агресия в едно такова дерби. Когато вземеш такава дерби, резонно е да загубиш. Да не ми загубят. Това е, че има един матч още, който трябва да влезем концентрирани и да все пак нищо не е загубено. Макар че лош резултат. Да не ми загубят от отгорец да повлиява да няма агресия в играта. Може, може и това да е. Ще разговаряме с играчите и ще видим къде е точно. Но идва следващия матч след 3 дена, така че нямаме много време. Все пак има още един мач за купата, да знаеш. Макар че е тежък резултат, пак казах. Не го отписваме. Ще се борим до края за двете неща. И за титлата, и за купата. Като че ли в отсъствието на основните играчи нямаше човек, който да поведе отбора? Някой лидер, който да поема отговорността? Не, за лидер имаше един Бодуров. Мисля, че беше на терена. Биогеров също е опитен играч. Така че не мисля, че е до това нещо. Просто са на първо четене, мисля, че не бяхме агресивни за едно такова дерби. Бяхме нужда много лежерно излезахме и мислихме, че Левски ще падне до сам себе си. Справедлив ли е резултат? Справедлив, това е резултат. 2 на 0, няма какво да коментирам. Тежък резултат за нас. Пак казвам, има още един матч, където трябва да покажем, че ние сме ЦСКА и че този сезон е нашия сезон. Защото два матча де-факто сезон е по-друг. Прекалено лесно допуснати ли бяха головете? Според вас. Да, мисля, че при двата гола имаше индивидуални грешки и много лесно. С една атака да ти вкарат гол първото по време, и второто още от съблекаване. Беше втория гол, така че това също влияе на психиката на играчите. Но няма какво да се оправдаваме, слабна за нас и гледаме напред. Има още един матч, където ще гледаме заедно на нужния матч. Продължим да говорим.